Някой така? Да ви спълна едно парче на американски, най-новото на Марая Кери. Ма чай, сега ти пуснала ли си го? Да. Легавели, кенавели, кенечу. Това беше. Айде да Сега толкова, не знам повече. Да, и после. Това на какъв език беше? На американски. Да, чува, ако моля ти заде. Да ви спея, друго да ви спея. Какво да ви спея? Да? Коя песен? Окна на Марая Кери. Да. Кели, да ви спея. Да. Кели, тули, були, буда, учу.